Няколко неща, които не бих качила онлайн. Номер едно, неща, които са свързани с казино, по никакъв начин, по никакъв повод. Дори да се случи така, че някой ден да играя постоянно казино, никога не бих качила, просто защото ще ме е срам от самата мен, защото цял живот повтарям как това е нещо, което не зависи от нас, това е нещо, което си по живота и така нататък и просто ще бъде против моите правила. И дори да попадна в този омагиосен кръг, никога не бих го рекламирала по някакъв начин. Номер 2, видео на мен, в който плача. Реално винаги ми се е искало да кача такова видео, защото просто ми изглежда супер реал. Тук искам само да отговоря на хората, които винаги казват как така се сещате да записвате, когато плачете. Ами аз лично записвам, когато плача, за да може, когато вече съм окей, и ако ми се случи същото, да го изгледам и да видя как съм се била чувствала. Така че да, искам да кача, но ме е срам от начина, по който изглеждам докато плача. И ако някой ден ми се случи да кача, значи съм се правила голяма смелост за да го направя. Номер 3, клипче на мен, в който пея някаква чалга песен и има някакъв филмиран цитат. Да, признавам си, случва ми се да го правя, даже може би наскоро, но просто гледайки нещата отстрани, това ми се струва супер смешно. Вече, може би преди е било модерно и е било някакво само че вече ми се струва много филмарско, смешно. И общо взето хората качват това нещо за лайкове, а не го качват, защото наистина мислят цитата, защото повечето, които качват някакви неща, са бъди лоялен и в същото време, нали, те са последните хора, които могат да говорят за лоялност. Хареса и последвай за част 2 и между другото книгата ми е в предварителна продажба, така че може да ме подкрепите като си я поръчате, пък и ще четете нещо смислено. Може да разберете за какво става въпрос в другите ми видеа. Чао!